Удоволствие за мен да посрещна в студиото на медийна група Добруджа отново Яница Кънева. Добре дошла. Здравейте, добре сте ме заварили. Щом ни гостуваш, значи има повод и то е пак предстоящ концерт в Добрич, който си подготвила. Да. Само след седмица предстои на Семейството с любов. Така си кръстила този концерт-спектакъл. Така който е. Вече е представен на няколко места в страната, разбирам. Да, слушахме го в Варна, в голямата зала, в фестивален и конгресен център. Стана ни навик да се виждаме наистина само по такива хубави поводи, дай Боже така да бъде. Да, концерт изповед на Семейството с любов. Така нарекох моя музикален моноспектакъл, на който се осмелих въобще да осъществя тази голяма идея. Оказа се, че много голяма хапка, но пък с огромна любов го подготвихме и съм щастлива, че вече го случваме с, така, с огромно удоволствие пред публиката. Кога успя да го подготвиш, защото знаем, че през тази година участваше в не един и два проекта? Така беше, но честно да ти кажа, през целия си живот съм се готвила за този музикален моят спектакъл, защото той включва огромна част от моите лични истории. Всички онези важни габърчета, които са белязали пътя ми на музикант и на човек, за които и разказвам точно в този спектакъл. Разказвам за много лични неща, разказвам много за Добрич. Така че вярвам, че на добричката публика ще им е особено любопитно, тъй като детството ми е минало тук и огромна част от историите са свързани именно с тук, с главната, с жълтите почки, с музикалната школа. Така че целият ми живот е белязал този спектакъл. Ти до някъде изпревари следващия ми въпрос, означава, че няма да е само пеене. Тоест ще чуем доста истории от теб в точно рамките така на този спектакъл. Точно така. Много лични истории, почти преди всяка песен разказвам защо я изпълнявам и какво тя носи в моя живот, с каква история е свързана, с кое лично преживяване с родителите ми е свързано. Много е лично, затова ви казвам, че това е нещо, което най-искрено е излязло от сърцето ми и там, на сцената, можете да ме видите в най-истинската ми светлина. Предполагам, има някакъв сценарий, но нещата, които разказваш, са импровизация. Да, голяма част от нещата са импровизация, но пък има и една структура, която следвам, за което много искам да благодаря на моята любима на сърцето ми Здрава Каменова и Светлио Томов, които ми помогнаха да формирам това цялото нещо и чисто драматургично да го изградя, безценна тяхна помощ. А можем ли да издадем поне долу-горе да насочим публиката какво може да чуе на концерта? На публиката можем да кажем, че ще чуят песните, които са ме формирали като музикант. От най-ранна детска възраст та до ден днешен. Всички от тези моменти, които са белязали огромната ми трансформация от това в началото да избера да бъда фолклорна певица, но как Алиша Кис преобърна всичко. Разбира се, влиянието на родителите ми, мама и тати, Ванчето и Данчо Къневи, които всички тук познават. И най-вече разказвам и за тяхната любов, за всички онези важни музикални събития в живота ми, които са ме довели до момента тук и сега. Тоест можем да кажем, че ще бъде много пъстър стилово. Много е пъстър стилово. Така е. И за да ми помогнат в цялото това стилово разнообразие, съм поканила и гости на моя музикален спектакъл. Тоест, въпреки, Добрич, че е моноспектакъл, ще има и други хора на да, сцената. Да, и то конкретно за Добрич избрах да бъде така. Избрах на сцената до мен да се появят няколко от представителите на вокална група Зонели. Невероятни деца, невероятни талантливи деца и тяхната преподавателка Карабелова, с цялото ми уважение и любов към тази дама. Освен това, единственият и неповторим акордеонен оркестър в България. Това са учениците и самия Диан Дженков. Да, извинявай, Дидо. И освен това ще има още изненади. Няма да ви казвам, но ще видите как ще ги плетем и тях във всички онези мои лични истории. Тоест и те са по някакъв начин впрегнати да се подготвят за концерта, който предстои. Да, кипи подготовка. Всички чакаме с нетърпение 20 октомври. 20 октомври, не казахме, в зала Добрич ще бъде. Да. Стана ти традиция
тази зала Добрич. Последно беше преди около месец и нещо или колко със Здрава Каменова изнесохте друг спектакъл. Да, така е. Наистина съвсем наскоро. Много ми е скъпа тази зала. Още от дете. Спомням си в предишния ни разговор, каза, че около 20 години не си стъпвала на Добричка сцена и сега в рамките на няколко месеца вече трети концерт ще изнасяш. Значи ти харесва. Истина, много ми харесва. Много си обичам вкъщи. Дори днес, като пътувах насам и като видя табелата на Добрич, ми се стопля душата. Можем да поговорим и малко за твоята авторска музика, защото освен да участваш в различни проекти на сцена, ти твориш. И в рамките на няколко месеца знам, че излязоха няколко песни. Последната е буквално преди 2-3 седмици, но преди това пък направи една песен, която бе посветена на баща ти, доколкото знам. Да, да. Аз винаги я представям тази песен като най-голямата истина в живота ми, защото там всяка думичка е самата истина. И мечтаях от години, мечтаях да създам такава песен, защото връзката и любовта между дъщерята и нейния баща е безрезервна, пословична, несравнима с нищо друго. Първата най-голяма любов на дъщерята е винаги баща и най-големият пример в живота й. Така е при мен. И цялото това нещо исках да го увековеча в една много красива песен. Вярвам, се получи. Със сигурност се е получила, защото знам, че е оценена и на конкурса Бургас и морето. Да, спечелихме втора награда. Винаги казвам спечелихме, защото ние сме много голям екип за тази песен на Бургас и морето. Щастлива съм, че журито оцени по достоинство. Вярвам, че това е една от песните, които ще продължи да живее живота си и след конкурса, и след този наш разговор, дай Боже, и след още много години. А последната песен, за която казахме, че съвсем наскоро излезе, изненадващ промяна в стила, много по-динамично това, което сме свикнали от теб да чуваме. Защо така? Ами, истината е, че темперамента ми е много, много сходен на последната песен, която направих. Аз затова и реших самичка да си я направя. За да опиша абсолютно всичко, което ми се иска. Пък ритъма да бъде такъв, баса да звучи по определен начин. Да, просто това хваща точно онази част от мен, която е много динамична. Много обичам да танцувам. Това го видяхме и в клипа. Има хореография. Има хореография. 16 години по-късно, нали, защото ако говорим колко години са минали, 16 години по-късно от периода, в който танцувах активно. Реших да се предизвикам себе си и съм благодарна на още едно добричко момиче, Павлета, която направи хореографията и която е преподавател в хуманитарна гимназия във Варна по съвременни танци. С нея си паснахме прекрасно и благодаря за това, че ме изтърпя да имаше търпението да науча всички тези стъпки и да направим тая красота с останалите невероятно красиви и талантливи момичета. Макар да е динамична песента, ти си автор на музиката и на аранжимента. Пък и на текста. И на текста. Mm-hmm. Някакси текста на мен се струва, че би звучал много добре, ако направиш една акустична версия. Звучи по-баладично. Mm-hmm. Мислила ли си? Не, обаче сега ми даваш много добра идея. Как така? Само с пианца ли си я представяш? Да, така си я представям. Добре. Пробвай да видим как ще се получи. Очаквайте най-скоро време по идея. И накрая да се върнем към концерта, който е на 20 октомври от 19 часа. Да. Началото на концерта. Билети къде се продават? Билети се продават на касата, на залата. Билети се продават в ивенти и в Грабо. Също съм пуснала там няколко речета. Обещавам ви, че ще направя така, че след този концерт вие ще си тръгнете различни. Ще си тръгнете леко замислени за тези важните неща. Ще ви накарам да се върнете назад във времето, защото през моите истории всъщност ще стигна до тези места, или поне ще си направя всичко възможно да стане така. Тези места в душата ви, които така леко са позакричи с прах и е много важно от време на време така леко да ги разрушкаме, пък да си припомним всъщност кои сме, да си припомним защо сега сме тук, където сме. Защото всичко това има история, има бекграунд. Ще ви накарам да се спомните за всички тези моменти.
вашите. Така че всеки, който обича хубавата музика, казвам хубавата, не да я разделяме на стилове, защото да. Ще чуете всякакви хубави песни, да заповяда на 20 октомври в да. Зала Добрич, да се наслади на изпълненията на Яница Кънева. Благодаря, заповядайте, наистина ще бъде преживяване това, което ще ви се случи.